Също беше, понеже някой човек, който вижда в момента, може и да случайно затвори от целият стриминг софтуер. Както и да Може е, би. това беше финалът на тази следващото издание на Golden Year for Dota 2, TSL. На Go for CS И Golf също. CS също. Много се радваме на абсолютно всички зрители, които бяхте с нас тази седмица. И си се надяваме кастовете ни да са ни харесали. А, понеже се опитваме да се импруваме с времето, затова сме тука. Да, така е. Чакайте все по-добри кастове от всеки един от нас, все по-добри шоута. Не забравяйте да се включите с нас и следващата седмица за една свежа доза StarCraft 2, League of Legends и, може би, Изненади. World of Tanks. И още изненади. И още За които изненади, ще си разбира се. замълчим за момента. А така, защото все пак великият му Йосик не разкрива всичките си трикове. Да, ако имате някакви предложения към нас, сега е времето да ги кажете в чата, между другото. Всъщност не. Фейсбук страницата винаги е Да, отворена. отдел в Facebook страницата може да напишете. Отидете, лайкнете ни, кажете ако имате някакви въпроси, нещо, което искате да вкарате, да вкараме в шоуто. Да, така, отделно има. Може да ни намерите в YouTube, YouTube на Африка TV BG, Vlog.